Ей, Франи, здравей! Как си, що си, къде се губиш? Никога те нема. Бе, тук съм, бе. Ти как си? Радвам се, че си добре и аз съм добре. Тук те и в радиото стоя, слуша музика и са кефя на DJ Батко Хай. Тук така, днеска ходих, обикалях хата, видях тук, чух. Щяло да има конкурс за най-стар диджей, за най-стара диджейка 2014-2015. И така леко се сетих за тебе, знам, че си добра, знам, че си стара и искам да се запишеш. Наградата е 500 хаци, 50 дайса. За първо място, разбира се, знам, че ще ги спечелиш, знам, че ще ги убиеш, защото си най-добрата. Че да. И ако искаш, нали, да участваш, може да пишеш на мене, на DJ Dealer. Или просто е така пак да си звъннем по телефона и да се договорим. Но искам, пиле мой, да участваш, защото знам, че си най-добрата, най-старата. Може да участват участници от 30 до 60 години. И искам да ги убиеш. Начало, пиле. Ако има нещо, звънка ми, обичам те. Чао. Маре Франч. Сега пак се замислих за този конкурс, за който ми спомена диджей Ивелина. Направо не знам този път с какво да впечатля всички мои фенове, най-вече Чичо Гошо, който е на 58, Батко Генов Менов, който е на 92, жив и здрав да е, за Кака Калина, която е на 68. Толкова съм объркана в този момент. Аз съм най-старата и най-добрата. Но трябва да спечеля този конкурс. Затова ще направя нещо, което направих от самото начало. Ще си сложа една снимка, на която съм с 20 кг по-малко. Ще си избеля мутрата до неузнаваемост. Ще се гримирам както се гримира Галена. Ще си направя джуките, все едно съм като Шеран. Ще погледна към камерата сексуално, все едно гледам Чичо Колю, както ме наблюдава от 8 етаж с бинокъла, и ще дам всичко от себе си. Момент само да си взема очилата, къде пак ги оставих? Да си оправя чайнето, мисля, че се чувам много добре. Боже, бъди се с мене, пожелай ми успех, дано да спечеля тези хац, дано да имам повече фенове и така. Ще изпъчам моите увиснали балкони, и вече всичко е окей. Старт музика, а каквото дойде, пътува. Ей, момче, слушаш ли сега? Искам да ме возиш в твоята кола. БМВ, да. Номер 1 си ти казваш, нали? Айде сега, мама, не ти се докази, леко ме повози и Франческа в твоята кола. Ти пусни, нека да си ти гелиран, изтънчен плейбой. Заведи ме ти на спа, леко да се отпусна аз, а не да спа. Ти си готин, да, искам сега да дадеш волумето на макс и да си кажем окей, айде. БМВ шестица, направо ще ми станеш ти осмица. Let's go, казваш сега. И Франческа ще победи класа, най-стара, казва Ивелина, че съм, нали, да, сега. БМВ вариантите, къде са, да. Време е сега пак да вдигнем ръцете. Време е пак да кажем айде, Франческа, ти си стара, да. Луда, откачана, по-бъркана, хят, маячки, по-бял и ти. Clap your hands. Боже, как не бях? Маре Франческа, и колко си фалшива, и в Пайдер няма да те вземат. Направо.
комшията котката му стръхна от тебе, леле, айде чао. Абонат с такъв номер не съществува, моля оставете съобщения след сигнала. Дън!